още въпроса за 500 лева затруднява сериозно стратега. Как продължава популярният припев на Веселин Маринов? Истината днес е само тази. Родната полиция ни пази. Ни гази. Прииждана лази е пълна с хайлази. Тук верният отговор ще ти избоде очите, но да видим избора на господин Пенев. Сигурен не пази, подпада. Рей, как го закова? Че и сигурен? Сигурен не пази, подпада. Господин Пенев май няма високо мнение за родната полиция. Отговор Б. Отговор Б. Нигази. Нигази, не. Добре. Приижда на талази. Мисля, че тук трябва да се спрем. Полиция приижда на талази? Ех, Чичо Митко, пак лука на гази. Класик! А защо да не е А? Ни пази. Нали това прави родната полиция? За сега имаме ежедневно много случаи. На едно место да пази, на другите три места не се пази. Следва втори том от събраните му съчинения в Стани богат. Кой политик популяризира знака с два пръста в формата на В? Два пръста. А. Дуайт Айзенхауер. Б. Борис Три. Борис кой? Б. Борис Три. Рачков, кой е Борис Три? Е как кой? Бащата на Симеон 2. Ще ме обидиш. Чичо Митко пак роди голяма мъдрост. Борис Три. Ай, как ги раждаш, бе, човек? Как ги раждаш, бе, човек? Борис Три. Ей, голяма работа. Чакай, чакай, още нищо не си чул. От кои години са те политици? Виж, това ни кажи. Много отдавна те са. Коя война? Ми първата, първите световни. А, именно! Първите световни и вторите междузвездни. Първата, първите световни. А сега да се върнем в първите 7 години на стратега, когато е изучавал какво? Имах един голям акордеон, който на моята височина може би беше един. Аз бях 1,50. Този период той беше 1,20. Майко мила, 1,20 акордеон? Ето акордеон е бил акордеон XXL. И като стана дума за размери, да чуем и за учителката по акордеон. Беше някъде 30 годишна, много красива, имаше добри балкони. Ох, мамо! Добри балкони! С други думи, имала е големи акордеони. Рачков, сигурен ли си, че множественото число на акордеон е акордеони? Колебаец, дай да чуем. Топката се удараше, идваше, да, дори в моменти идваше и при нас, където свирехме с акордеоните. А ти с акордеон? Да. Акордеон разтисва стари страни като листа отгонени от нас. А ние сте мълчиме като страници стар роман не изживян, прочетен и неразбран. Така приключи едно паметно издание на Стани богат, изпълнено с акордеон, добри балкони и със специалното участие на Борис Три. Е, голяма работа. Вчера празнувахте своят 75 годишен юбилей, а вашият любим клуб ви зарадва с отлична игра на ЦСКА и класира на второ място и съответно за Европа. Как бихте коментирали ситуацията изобщо с краят на шампионата в българския футбол и тези сътресения, които станаха? Това е... Много трябва да коментираме. Повече от час трябва да коментираме за цялата и да правим анализ за цялото първенство. Трябва да бъдем по-кротки. Накрая вече се усмихнаха феновете на ЦСКА, но жалкото е, че от друга страна, от другите отбори, софийските, не се получи това, което и заслужаваха, за да се вдигне като цяло нашето футболно първенство. Не цитирам умишлено имената, но виждате, че там нещата трябва да се оправят. На закрити врати беше матча, изгледах го. Последните 5 минути тръгнах, защото доста фенове отвън ме чакаха, а пък и времето беше късно. В махалата не можах да се видим с мои комши, приятели, да ги черпа по едно 15 грама. От министъра на отбраната получихте
символично една пушка за подарък. Готови ли сте с нея вече? Взели ли сте мерника на новите български футболни звезди? Избрали ли сте ги? Бе, те без пушка се бе. Плашат, ако им покажа пушката, те ще избягат далече, не може да ги върнем на тренировки. Какви са тия въпроси? Трябва да гледаме малко по-космически нещата тега. Отскок нагоре, отскок, подобрение на игрите. Много неща може да коментираме за нашия футбол. Жалко, че последните 10 години трябва да се търси по-добра организация. Нямам предвид предишно ръководство, сегашното, но постоянно сме на телевизията по Европа. А все още трябва да пречупим младеща, училищата да има първенство, да има републикански първенства, а не само да гледаме първите отбори. Никой няма против отношение чужденците, както и наши спортисти отиват, но трябва по отбора малко менеджери ли се казват, заместни треньори ли. Трябва малко по-внимателно да гледат хората, които идват, и да бъдат готови, не да ги чакаме нашето първенство 2 месеца, 3. Той след 2 месеца е готов. За кой е готов? За закриване на първенството ли? За титла ли? Гол Масидор да му дадем купа ли? Той има един гол. Чичковите червено Митковче! Колко десетки, стотици спортисти, футболисти от тези клубове се дали за нашата страна. Извинеш, тези отбори попадаме извън околовръстното сцене. Сме вътре в околовръстното сцене. Брей, хем е смешно, хем е тъжно. Защото е вярно. Последно време най-големите ни спортни радости са свързани единствено с волейболистите, Кобрата и гаджетата на Гришо. Затова и... Сме вътре в околовръстното сцене. След почивката в този коридор... Смятам, че матчът, второто по време, окончателно на матча, се реши в този коридор, когато съдите бяха между доста фенове или не знам как да ги нареча в коридор. Рачков, защо така старателно си записвате всяка дума на стратега Пенев? За да мога да му проследя мисълта, господин Цегнатова. А, няма да ви разсейвам тогава. Не може 20-30 фала, които пречиха на футболната игра. Не може да искаме дуспа в коляното и да демонстрира самия той, главният съдия. В една последна атака, 92-та минута, когато се откъсва наш състезател с много груб фал, без последствия картон и никаква реакция от страна, дори на страничния от към нас, където който да беше на пейката, ще да го видя. Как върви, господин Рачков? Разбрахте ли какво говори Димитър Пенев? Мисля, че шефа на Локомотив София Николай Гигов даде точен отговор на въпроса ви. Оставаме в същото предаване на същата телевизия. Димитър Пенев казва, че може да се решава в коридорите. Димитър Пенев обикновено говори с, не знам, вие с преводач ли ви говори или директор ви го казва. Разбрахте ли какво ще да ви кажа? По ТВ 7, където водещата Ива Стоянова се опитва да разгадае шифъра на Димитър Пенев. Имате уникални изказвания, вие го знаете. Имате един програм. Аз ще прочета нещо. Зависи от настроението, как е и контакта с вас с журналисти, защото много път вие избързвате. Те журналистите могат и да избързват, но пената никога не се забавя. Чуйте какво обяснение даде стратега от Мировене за неразбираемите си речи. Трябва да знаете, че някой път в шестото чувство съм, в третото чувство съм аз и някой ме догонва на първо. И просто избързвам се с 2-3 хода напред. Бърза мисъл, не може догони. А водещата искаше само да разбере следното. След матча едно на едно с Албания. Да. Тиран, аз сега ще ви цитирам. Да. Ставаше дума за Жоро вратарчето, ние двамата, третия и они отляво. Кои бяха тези сега? Мария, предлагам да отговорим ние, че ако се намеси пената, токувиш пак нещо не сме разбрали. Ставаше дума за това прословото изказване. Закъснях да направя промените. Видя се... Влизането на тези двамата и следващия, третия, трябва да благодарим на
Жоро вратара си. Естествено, нас ти трябваха няколко седмици, за да разберем целият футболен състав, но все пак се справихме. На вратата, Жоро вратарчето. Пред него тия двамата, подкрепени от уния двамата. В предни позиции имаме среден опорен, едни млади, он е от Враца и разбира се, Барбуков. Но да се върнем на обясненията на стратега. Някой път не се сърдат, някой ще не мога да говоря, едекво си, но аз нямам време всички да говоря. Те не ми отговарят на първия въпрос. Аз съм вече на третия въпрос. Следващите класически изказвания са типичен пример за отговаряне на третият въпрос, преди да е зададен още първият. Като се замисли за момента на самия терен, който бях извън терена. Трябва в пълно напрежение да се играе, за да може да се спечели матча с половин гол, с един гол. Днес ме харесаха много, просто не очаквах толкова. Отдавна от години не са били толкова на едно место, дори и на две места бях. Рачков, толкова се обърках, че не мога да разбера на едно место ли съм или даже на две. Спокойно, прави като Чичо Митко. И всичко ще ти е кристално я. И просто избързвам се с 2-3 хода на крак. Тие чувства като скорости на кола. Първо, трето, шесто, газ. Много да е си пътичен. Тена, си жив и здрав. Обичам те. Душица, аз не знам за теб. Обаче понякога, като го служам, имам чувството, че човека е не с 2-3 въпроса, с 2-3 интервюта е напред. Чичо Митко, какво стана с участието на ЦСКА София в евротурнирите? Всичко документирани бяхме. Подписите, всичко беше. 10 минути при започване на жребите. Можем да участваме, по отношение да присъстваме, но... Кока за ко? Какъв драматичен обрат в последните 10 минути! Можем да участваме, по отношение да присъстваме, но... А след това какво стана, че Дунав Русе отиде да играе в Европа? Казаха, че главният секретар има наредба да останете, да не участвате в тегленето на жребето. Ние какво трябва да правим? Трябва да си дадем документите да ги върнем. Не, се стек, бяхме до края. Така е. Всяка жена и всеки документ обичат да си с тях до край. Трябва да си дадем документите да ги върнем. Не, се стек, бяхме до края. Чичо Митко, можеш ли поне да ни кажеш кога се разиграва драмата? Нещата са много по-рано. Мисля, че продължават и днес, и утре. Окончателно, вероятно, във вторник сутринта ще бъде всичко ясно. Много добра логика. Разбрах. Някак си от по-рано, но всъщност днес или утре, обаче вероятно във вторник. Остана да завършим и спортен свят с малко дзен мъдрост от мировяне. В рубриката ни Чичковите червено-митковчета. Чичо Митко, кажи, моля те, какво е положението на българския футбол? Ми някъде сме към средата. Ако се разтопи ледовете, ако се разтопат и да сме някъде на риба, може да се отдаваме с рибата. Добре, рибата, ледовете, друго? Трябва да чакаме 8 март да премине тази дата, да има усмихнати момичета, жени, семейства, за да ни подскажат на коя посока. Ако не може да се оправим до 8 март, нека да... Нека да погледнем към женския род 8 март, да се усмихнем, да ни донесат къде. А сега, Малинко, ти си гледал мене, че аз обичам да ритам много топката. Затова сега е време за малко интелектуален обаче футбол. Стига, бе! Yeah, със специалното участие на... Тук имате един велик стратег от мировяне, правилно ли? Мировяне! Yeah, вашия Чичо Митко! О, любим! Уникален! Любим ми е! Yeah. Гледаме футболен Dream Team в семейни войни, съставен от Александър Александров, Христо Йобов, Георги Петков и треньора Вили Вуцов. Такъв легендарен отбор може да бъде предвождан само от един човек. Чичо Митко, стратега. Затова е време за Чичковите червено-митковчета. Попитахме 100 жени. Назовете едно устройство в дома ви, което има копчета. Ни първо да влезеш в къщи, трябва ключа
за осветлението да натиснеш. Покрееш на тъмно, може да завариш друг. Има логика. Според мен ще е по-страшно, ако завариш себе си. Но с пената не се спори. Смяташ ли, че физика се занимава с ДНК? Има малко разбиране. Пена, попинаха ли 100 човека? Назовете професия, която се занимава с ДНК на хората. Химик. Те много. Те бъркат всичко, което може. И в моменти, когато се дават точни данни... И нещата се получават. И се класира напред. Я повтори пак, защото нищо не разбрах. Както знаем, за да се класират напред, освен точни данни, трябва и да се вкара... Половин гол, с един гол. Назовете нещо, в което топим какаови бисквитки. Ако нямаш другия реколт, във водичка можеш да... Във водичка, ако няма друга реколта, да. И ти си прав. Пената очевидно е в невероятна форма. На път е да изравни най-добрите си червеномитковчета. Ледовете, ако се топът и да сме някъде на риба, може да се отдавиме с рибата. Стратегът от Мировене продължи да финтира с отговори в следващия брой. Попитахме 100 жени. Назовете първото нещо от външния вид, което забелязвате в другите жени. Кво решаваш, Пена? Фигурата, която махнат зимните дрехи, вече виждаме баба Марта се разхвърлява. Ей, Мичо! С такива тактически отговори няма кой да бие отбора на стратега. Явно така е успял да надхитри мексиканците и немците в САЩ 94-та. Ако нямаш другия реколт, във водичка можеш да... Във водичка, ако няма друга реколта, да. Фигурата, която махнат зимните дрехи, вече... Виждаме баба Марта се разхвърлява. Маринко! Да. Попитахме 100 човека! Кой е бащата на футбола? Те отговориха, не знаем кой е бащата, но знаем кой е Чичо му, Чичо Митко. След това и го питахме, кой е открил електричеството? Този път никой не знаеше верния отговор. Ще го разберат, Маринко, ще го разберат от поредното издание на нашето политическо шоу, като две капки парлама. Слушаме нова порция гениални умотворения от стратега. Футбол трябва да се командва от една дистанция, не от няколко. И на първа, и на втора инстанция съм съгласен с Чичо Митко. Футбол трябва да се командва от една дистанция, не от няколко. Командва ли го добре Боби Михайлов? Мятам, че ако той е 50% виновен, другите са 49 или 45. Колко за колко? 50% виновен. Ето малко е като наполовина съм бременна. Важното е, че Чичо Митко е 100% уникален. Да бъде решена на едно место, на едно ниво, не нагоре, надолу, а не танц или валса, да правим нещата нагоре. Извинявам се много. Извинявам се много, ама с Чичо Митко нещата винаги са нагоре. А не танц или валса, да правим нещата нагоре. Наострете си ушите, защото следва интервю с стратега от Мировяне. Чичо Митко! Гледаме Извън играта по БНТ, където гостуват някои от героите от САЩ 94-та, начало с Димитър Пенев. Щом Чичо Митко е студиото, значи е време за малко чичковите червеномитковчета. Пенев те разказва за вечерта преди паметния матч срещу Франция. Вечерта късно, 12-1, сега се разговарях с теб, викам, Гоше, да не отворим някоя суфричка, така леко за настройка за вътре. Чекат така! Мали, добре, че стратега не е включил сядането на маса в подготовката си за мача. Някоя суфричка. Какво сънувахте, примерно, в нощта на 16 срещу 17, като каже българска? Сънували, защото те сънуват и в техните отбори. Сега пак ли да сънуват? Сънищата индивидуално може да сънуват, но... Точно конкретно за матча можеш да го споделяш, защото по двойки с път. Колко за колко? Така, ти, Зуек, индивидуално ли сънуваш, че много ме вълнува тая работа? Не, Ненчо, предпочитам да споделям по двойки. Чувал съм, че е добре за сърцето. Не забравяме, че това даде обединение на целия български народ да бъдат единни
След това не знам как си разделиха мозъците и все още сме разделени. Защото техните мозъци са 5 сантиметра. Господин Василев, аз не разбирам. Как така сме си разделили мозъците? Ами Ненчо, Чичо Митко вече ти каза. Докато едните спят по двойки, другите са на... Някоя суфричка така леко за настройка за вътре. Застройка или настройка, който разбрал, разбрал как е вече се ожени. Който не е разбрал, може да си пусне лафовете на пената отново и отново, на половината или целите, както искате, в YouTube канала ни. Чичо Митко, кажи сега за ЦСКА Левски. Хубаво и красиво беше, но в много моменти на матча се виждаха топката лети, търсиме над луната, топката лети, търсиме над луната. Чичо Митко, извиняй, ама за самите футболисти, какво ще кажеш? А другото не им липсва искането, маркирането по телата, хикс игрите, това няма контрол. Чичо Митко, извиняй, пак ама за татуировките ли говориш или за задачи по математика? Маркирането по телата, хикс игрите, това няма контрол. Не беше много добър матч и от двата състава. Честито на Левски. Винаги съм казал, че половин гол, който вкара, Левски си вкара половин гол. Ние доспада не я вкарахме и естествено Левски половин гол направи победата. Какъв е проблема, че ЦСКА не може да си вземе дерби мачовете и с Лудогорец и с Левски? Проблемите не мога да отговарям на тези въпроси. Според вас имате достатъчно опит. Първо вие отговорете на половин въпрос, аз ще го допълна. Мели още те не са отбора на ЦСКА? Не, не, трябва да коментираме за съдейството след. Има хора, които трябва да преценят кога е дуспа, кога е тъч. Смятам, че беше заслужено нарушението и трябваше да има една дуспа. Отделно е други нарушения, отделно, но очудващо е. Съвещанието беше с страничните. За първи път виждам да се събират страничните и главния да коментират отделно. Ами трябва да питате това. Треньорите трябва да питат. Аз казах от началото. Вие говорихте с Пламен Марков. Казах, че половин гол съм винаги казвал, който вкара. Левски вкара половин гол. Ние нямахме право на дуспа. Можеше да стане и за нас половин гол. За загубата на първото място. За треньор не трябва, за колеги не трябва да го говорим. Вашият началник на нивото ли сте заедно с него?